революциите, аз мога да говоря за 89-та година, защото преди това 68 съм бил прекалено малък, 56-та година още не съм бил роден, тъй че сигурност тези събития също са оказали влияние върху живота на всеки от нас. Тук, например, ученици бяхме в град Казанлък, там в художествената гимназия и така едни от нещата там, които си спомням, че събирахме да слушаме западната музика, Пърто, Битълс, т.н. Някои съученици имаха касетофони, нали, не е като сега. И така, с тая музика тогава отраснахме. Иначе промяната през 1989 година, аз тогава живеех в Търново, работих в военния завод в град Лясковец като художник в Дом на културата. И тогава бяха всички тези събития, тия промени, които се случиха. Така доста интересно беше. След това през 90-та година всъщност затвориха и този Дом на културата в завода и нали, имаше там и танцори, ръководители на танцов състав, имаше библиотекари и т.н. Не всичко това беше затворено в завода и вече се пръснахме. Това, което промени моя живот, не мислихме да останем да живеем в Търново, но се преместихме в Плевен. Аз, както казах, живеех тогава в Търново и много от моите приятели още бяха студенти и сме излизали на седящи стачки, такива протестни шествия. И така се сещам Търново на центъра, тази седяща стачка, главно от млади хора. И така беше вълнуващо. Казваха, че ни снимат с камери, кой какъв е, после, че може да ни потърсят, но нищо такова не се случи. Сина ми тогава беше точно на една годинка и с жена ми бяха дошли в Плевен и той на шапката си имаше значката на СДС. С лъвчето, синято. Каза, жена ми ходиха по митинги, предизборни такива. И даже жена ми беше отишла на първите избори, свободни, цялото облечено в синьо. Може би се вълнувахме, че очаквахме да има някаква промяна, защото в един момент нещата като че ли доста зациклиха. Аз тогава още бях млад художник, току-що завършил университета и така, участие по изложби така доста трудно се случваха, макар че така, журите, които са били тогава, бяха доста прецизно се гледаха нещата и още тогава успях вече да участвам по национални изложби и нещата, може би лека по лека, тръгваха, но пък промяната наистина и очаквахме така да се случи. Първо, студентският живот беше доста безгрижен, макар че всички се стремяхме да се развием в посоката, която сме избрали. И след това вече, например, вече човек като създаде семейство и след като е завършил, търси и да се реализира в живота,
така, минал съм през доста места като работа. След като дойдохме тук, почнах в Плевен. Почнах работа в село Тотлебен в логопедичното училище. Бях 4 години възпитател там. След това вече дойдох в Плевен. Бях 1 година в Марин Дринов, 10 години в Климент Охридски. В същото време съм преподавал и в интелекта, когато се учеше изобразително изкуство. След това спрях изобразителното изкуство. Сега от миналата година пак върнаха. Миналата година даже също бях с 1 година при вас. Иначе от 2009 година преподавам в Национално училище по изкуствата на Пипков. Имаме специалност изящни изкуства, където се учи живопис, графика, скулптура, учи се компютърна графика, рисуване. Въобще подготвяме децата по-нататък, все пак, който има интерес да продължи след това, да станат професионалисти. Доста от тях след това учат в висши учебни заведения по изкуствата. Някои са тук в Академията, в Търново, в Пловдив. Имаме деца, които в чужбина, в Холандия, в Дания имахме, в Англия имаме ученици, които завършват и след това продължават с тая специалност. Общо взето, сега тези промени се надявам, че в началото беше доста трудно, но лека по лека нещата като че ли специално в личен план, лека по лека почнаха да се потребват. Да. Участие в изложби, тук живота на групата на художниците в Плевен. Също аз участвам и това бях в управителния съвет на представителството на СВХ. В момента съм председател на представителството на СВХ в град Плевен и така се стремим да обогатим с изложби и да има събития в града. Въпросът е, че няма много млади хора, много млади колеги, които да идват тук и именно тези, които завършват младите, някакси не се завръщат тук, което е много тъжно за града. Очакванията по-скоро свободата, която чакахме, нали, свобода, в смисъл, ние си бяхме свободни, но друга свобода, така да можеш да излизаш навън, да изразяваш свободно мислите си, да специално в нашата област, да рисуваш картини, които не са свързани само с работническата класа и т.н. Искахме едно по-модерно виждане на нещата и общо взето, колкото и да е трудно, все пак нещата мисля, че се получават специално в областта на изкуството. Има още много да се желае, но съответно има и влияние от Запад, от западната култура, но мисля, че това е в правилната посока. Може би горе-долу, не знам, още спрямо така, хората, тази политика, мисля, че така, не е насочена към хората, може би, тъй се мисля. Към обществото, да. Защото политиците си играят там някакви игри. Например, когато наближат избори, стават едни такива борби, все едно, че така се връщаме към Алеко Константинов, Байгано, разни такива
така номера си правят. Всъщност някои от политиците пък обърнаха нещата към популизма и точно чрез този популизъм и национализъм привличат така, доста голяма част от масите. В същото време политиците, аз като човек на изкуството, мога да кажа, че не се интересуват много от политика. Изключвам някои. Например, сега в скоро време имахме в града така, в принцип, може би сте виждали скулптурите в градинката пред мола, пред гарата. Да. Камък, тези скулптури бяха направени от първия и последния симпозиум по скулптура. Този симпозиум по скулптура на последния общински съвет, когато се приемаше финансирането на различни дейности, специално за културния календар, беше спрян от Общинския съвет и така доста критики и брожения сред нашите колеги художници се появиха и ние съответно трябваше да вземем и някакво решение да не оставаме безучастни. Съответно имахме и написахме едно протестно писмо за това нещо, но в принцип това е конкретният случай, но в принцип политиците според мен трябва да обърнат повече внимание на културата и на съвременната култура. Значи трябва да мислим и по-модерно, трябва да мислим, да можем да възприемаме всички тези нови неща, които са, а не да оставаме така с затворени очи за всичко различно, което се случва по света и съответно е по-добре и световното изкуство да стъпи тук в нашия град, да имаме и ние един такъв европейски вид. За града не знам, се така по-трудно става, както ви казах, много малко млади колеги художници идват в града, не се връщат след като завършат и така, което е доста тъжно, защото ние чакаме нови лица да се появят сред нашите среди. В театъра имаше повече така млади актьори, дойдоха, като състав доста се промени театъра. Там мисля, че нещата са по-добре. Но се надявам чрез различните тези събития, които се организират в града, музикални изложби, имаме биенале на малките форми, което вече е международно, лауреатските дни, катер по поета, нататък всички тези неща те допринасят, но да допринасят още повече за имиджа и за развитието на нашия град. Говоря ви по отношение на културата. И двете неща са предизвикателство. Доставя ми удоволствие. Това вече си мога нещо да отида в ателието и да рисувам, да се мисля върху моите неща, но ми доставя удоволствие, когато видя как се развиват и самите ученици, децата, в каква посока тръгват и когато имам много талантливи деца и това така ми доставя огромна радост и очаквам от тях така да се развият в посоката, която са поели и истината е, че има много талантливи деца и се надявам да не се разочароват от обстановката в града, в нашата държава,
Ами да държат на своето си и да спомогнат своя талант за развитието на страната ни.